Открити са два пункта за събиране на играчки, занимателни игри, конструктори, книжки за оцветяване, детски книжки, моливи, пастели, рисователни блокчета, които са подходящи за най-малки, по-големи и пораснали до 14 години деца. Първият пункт е в Централна библиотека Родина на булевард Руски 17, а вторият в детски отдел на улица Българско опълчение 69. Апела да помогнем на децата от Добричи, Варна, ние отправяме и към Сарзагорци, възрастни деца. Стара Загора винаги е била чувствителна към нуждите на хората и смятам, че можем да отворим сърцата си и да дадем мъничко, с което да направим ежедневието на тези деца по-спокойно, по-осмислено и по-слънчево. Кампанията тече от 30 юни и вече са събрани доста и различни подаръци. Впечатляващо е, че в детския отдел повечето подаръци са занесени от деца. Някои носят собствените си запазени играчки, други с мама и татко са ги закупили от магазините в Стара Загора. Нашата молба е да са нови неща. Нали? Да са неща, които и нашите деца биха ползвали с удоволствие, не да изчистваме от стари вещи, от стари играчки домовете си. В детските занимални на открито, в двата пострадали от водния град, децата на Стара Загора изпращат подаръци, защото... Може би те така нямат там играчки, така и да и донесем. А Георги Динев, който през новата учебна година ще е в четвърти клас на 6-то основно училище Свети Никола, ще донесе. Имам няколко плюшени играчки, обаче ще ги нося от понеделник или други ден. 8-годишната Филипа Златев живее в Оксфорд, но е на гости в Стара Загора. Днес разбира за кампанията и решава да се включи в нея, защото... Мисля, че ще е полезно да донесем някакви играчки на децата без играчки... такива неща, защото те нямат играчки и знам понякога как се чувстваш, когато нямаш играчки и ще е хубаво да им дадем нещо. Бедните деца, които нямат нищо, ще се чувстват много добре, ако много хора им дадат нещо, защото ако само един човек им даде, няма да е много, няма да е се чувстват цено, а никой друг не им пука за тях, обаче те ще искат някаква грижа и ще искат някаква играчка и да получат нещо. До 10 юли в кампанията «Помощ за хората в беда» могат да се включат и старозагорци от различни възрасти. Направени са списъците на нуждаещите си деца от тези два града. Такива пакети ще отидат на адреси, а останалите събрани играчки, конструктори, книжки за оцветяване, ще отидат пък в тези дневни занимални, които ще бъдат ситуирани в близост до засегнатите райони. На 11 юли с безплатен транспорт, осигурен от Националния алианс за работа с доброволци, подготвените пакети ще бъдат изпратени във Варна и Добрич.